Знаете ли кой е Брус Уейн? Да, ще ви подскажа, защото може би няма да се досетите, че това е истинското име на Батман. Книгата Батман, нощния хищник, е част от поредицата на DC Icons. Действието се развива в Готъм Сити, където хищници тероризират всички. Елитът на града е изпаднал в ужас. Брус Уейн е следващият в списъка. Той навършва 18 и всеки момент ще наследи богатството на семейството си, както и ключовете за Уейн Тех и всички високотехнологични играчки. Но по пътя за партито за рождения си ден, Брус извършва необмислена постъпка и получава наказание. Обществено полезен труд в психиатричната болница Аркам. Но кой ще бъде победител и кой ще бъде изигран? Фентези книгата Батман Нощния хищник, част от поредицата на DC Icons, ще ви разкаже историята на един от най-легендарните герои на име Батман.